Форма I е радиочестотна процедура, чрез която успяваме успешно да третираме симптомите на сухо око, които често се изразяват в парене, сърбеж, зачервяване на очите и други. Също така успяваме да третираме малки зони, като например назолабиални бръчки, както и малките бръчци в зоната на устните. Форма I е радиочестотна процедура, чрез която успяваме успешно да третираме симптомите на сухо око, които често се изразяват в парене, сърбеж, зачервяване на очите и други. Също така успяваме да третираме малки зони, като например назолабиални бръчки, както и малките бръчци в зоната на устните.